Ако имаш нужда да промениш нещо в живота си, в взаимоотношенията си, в общуване, комуникация, начин на изразяване или има сценична треска, ако ти се е случило травматична ситуация или период от живота, за който искаш и имаш нужда да поговориш и влияе в живота ти, ако имаш стресови фактори, паникатаки, натрапливи мисли или ти се е случило да загубиш близък или работа или нещо ценно в живота си, за което ти е все още трудно да преодолееш, ние сме на среща. Аз съм Тинка Георгиева от Психологически център Дъга. Имай предвид, че в нашата психотерапевтична работа всичко има значение. И видимо, и невидимото. Докато не осъзнаем нашето несъзнавано, ние не можем да го променяме. Не всичко е черно и бяло и не всичко започва от нас самите, но много неща зависят от нас. Така че каняте в нашия Viber канал, в нашата група Психология и психотерапия във Facebook, в нашата страница Психологи център ЕЛО, където ще можеш да се запознаеш с нашите услуги. До края на август тази година, 2026, предвид два важни рождени дни, има събития, които са напълно без такса. Така че влез, разгледай, ако е нужно, обади се, попитай, телефона е изписан. Аз ще те очаквам. До скоро!